Дами и господа, имам огромната чест да ви представя най-добрият диджей в целия Флаткаст. И това е диджей MC Хамара. Радио Романтика, ритъмът на сърцето с най-добрата диджейка, диджей Мимс. Всичко тръгна на шега, беше хубава игра. Проклинам своите мечти, не искам повече игри. Живота ми е самота, скъпи болка е в моята душа. Скъпо плащам за това, не искам повече тъга. Всичко старо аз оставям, ще търсиш мила моя любовка. От сърце ти пожелавам, да ти я върне богата. Всичко старо аз оставям, ще търсиш мила моя любовка. От сърце ти пожелавам, да ти я върне богата. Радио Романтика, ритъмът на сърцето с най-добрата диджейка, диджей Мимс. Всичко тръгна на шега, беше хубава игра. Проклинам своите мечти, не искам повече игри. Живота ми е самота, скъпи болка е в моята душа. Скъпо плащам за това, не искам повече тъга. Всичко старо аз оставям, ще търсиш мила моя любовта. От сърце ти пожелавам, да ти я върне богата. Всичко старо аз оставям, ще търсиш мила моя любовта. От сърце ти пожелавам, да ти я върне богата. Радио Романтика, ритъмът на сърцето с най-добрата диджейка, диджей Мимс. Радио Романтика, ритъмът на сърцето с най-добрата диджейка, диджей Мимс. Всичко тръгна на шега, беше хубава игра. Проклинам своите. Дами и господа, имам огромната чест да ви представя най-добрият диджей в целия Флаткаст. И това е диджей MC Хамара.